Извинявайте за главоговията, които сме ви създали тук с този медиен интерес. Няма да дадеш на левичката там на букета. Иди дай букета за извинение. Подариха ми го отвън и казах тя да избере на кого да го подари. Мама ти го отдава. Да. Така. Добър ден. Грета, иди направо. Здравейте, упразнихте току-що правото си на глас. За какво гласувахте? За една България, която е по-справедлива. За една държава, която хората усещат повече. Най-вече тези, които се трудят, безработните, трудещите се на физически, на интелектуалния труд, малкия, средния бизнес. Тези хора трябва да усетят, че има държава и да усетят малко повече справедливост. Иначе нещата ще продължат така, както са сега. Те не са никак добри. Разделение в обществото, недоверие в институциите, недоверие в политиката, недоверие в партиите, недоверие във всичко, самозатваряне, бягство от обществения живот, особено на по-младите хора, което не е добре. По-голямата изборна активност ли ще реши всичките ни? Категорично демокрацията е участие. Независимо дали става въпрос за парламента, за общинския съвет или за събранието в блока, в който живееш. Така че голяма активност, избори, участие. Възползвате ли се от правото си на преференция? Да, възползвах се. Благодаря ви аз. Не се притеснявайте. Внимавайте само, че хората. Лека сега да не блъснем някого. Thank you.